първият. Може би то се познати. Ово да Добре вечер, уважаеми зрители. Аз съм Борислав Борисов, а вие сте с поредното предаване на телевизия ФНТГ Говори Видин. Тази вечер гласът на Видин ще е на господин Росен Живков, заместник-председател на Видински общински съвет и лидер на Видинската общинска организация на политическа партия ГЕРБ. С господин Живков ще говорим за работата на местния парламент, за целите, които си поставя ГЕРБ на предстоящите парламентарни избори на година, както и за подетата от него инициатива за възстановяване на библиотеката на Видинското читалище Цвят. Добър вечер, господин Живков. Добър вечер. Добър вечер и на зрителите на телевизия ФНТГ, на всички граждани на град Видин. Повода за... Ще започнем разговора си, разговора между нас в качеството ви на заместник-председател на Видински общински съвет. Вие сте заместник-председател на Видински общински съвет, председател на групата Общински съветници или бъркам? Не съм. Но така или иначе политическа партия ГЕРБ има 11 общински съветници, най-много бройната в Видински, да. В 37 членния състав на Видински общински съвет и в същото време единствената опозиционна група в местния парламент. Как се работи в такава среда и какви са основните принципи, на които действа съветническата група на ГЕРБ? Действително сме в една такава конфигурация. Наистина сме най-голямата представена политическа партия в местния парламент, която се състои от 11 общински съветници, от общо 37. Явяваме се като една опозиционна политическа сила в местния парламент на местно ниво. И работиме добре с всички политически партии, комуникираме, подкрепяме идеите на общината, на кмета, които са положителни и които са за доброто развитие на общината. Доброто развитие на общината. А в самата група, ако не е тайна, разбира се, има ли единство в политиката и в действията на отделните съветници в съветническата група при обсъждане и вземане решение на Общинския съвет и при по-съществената работа на всеки един общински съветник при обсъждане на внесените предложения в групите? Да. Значи, в нашата група има специалисти от различни сфери на живота. Работи се добре, конструктивно. Има един дух на добронамерност, доброжелателност, конструктивно решаване на въпросите и демократично, когато има спор или трябва да се достигне до някакво разумно решение, наделява разумността, наделява което е в полза на обществото и винаги сме били посплотени, сме работили конструктивно за общите цели на общината. Значи това е вие говорите за взаимодействието на общинския съвет. А вътре в самата група има ли противоречия? Възникват ли противоречия? Ярки противоречия няма. Има коментари, дебати по наболелите теми, които се разглеждат в обществения живот и в политическия живот. И на групата, и на на общината. Но винаги достигаме до консенсусни решения, които няма рязко противопоставяне. Значи аз... Добър е тона, няма конфликти между нас, работи се нормално. Значи аз имам предвид това, че в миналия мандат на местната власт, тогава, когато ГЕРБ вече имаше излъчен и кмет, и
солидно мнозинство представителство в Общинския съвет, тогава като че ли имаше разногласия и те се проявяха в самата група съветническа на ГЕРБ, тогава като че ли имаше от време на време прехвърчаха искри и това ми беше повода да ви попитам дали сега продължава тази практика от миналия мандат. Тенденцията е за подобряване на взаимоотношенията в групата, защото ние тогава като едно ново политическо формирование, така наречената детска болест. За първи път участваме. За първи път участваме така и то като най-голяма група в миналия общински съвет. Имахме 13 общински съветници. Възможно е да се получавали такиви леки конфликтни точки, недоразбиране, но взели сме си пука, работи се по-добре, по-нормално, влезли сме в едно нормално русло на работа. На работата. А след като вие сте единствените общински съветници или представителство, политическо представителство в случая на политическа партия ГЕРБ, които вашите подписи не стоят под хартата за Видин, за разлика от всичките другите представени в Общинския съвет политически партии. Кои са тогава допирните ви точки с управляващото мнозинство? Допирните точки с управляващото мнозинство, което тогава подписа тази техна прословута харта, от която не знам до сега колко точки са изпълнени, защото все още не е даден отчет за примерно 6-месечното управление на общината, което се надяваме да чуем от господин кмета, за да видим какво са изпълнили от тази техна платформа. Ние нормално комуникираме с тях, когато взаимодействаме с другите групи, обсъждаме и в работата на комисиите, и поединично с другите общински съветници от другите политически сили, така че Няма рязко противопоставяне, защото сме си поставили за цел всички, принципно да разглеждаме всички въпроси, които са от полза на общината, на гражданите, да бъдат решавани конструктивно и делово. Един така малко деликатен въпрос. Приемате ли във вашата група това сформирано около подписите на хартата за Видин мнозинство за действително управляващо мнозинство, или има погледнато отстрани и там имате ли го за мнозинство, за управляващо мнозинство? Значи то се води за управляващо мнозинство, но де-факто има известни сътресения. Това се прояви в промяната на екипа на господин Герго Гергов, но това и като при него като ново фирмонивание, докато се сформира работещ екип, до някъде е нормална управленска практика, докато се напасват понякой път се целите, случва се, проба грешка, проба... Да, и логично е, защото... Неминуемо. Да. Има такава подготовка. Личи си, че повечето от нещата се вземат при тех консенсусно, подготвени са, но до сега винаги е било в тона на доброжелателност и на градивност да се прави. Не е имало някакви изкривявания, независимо или политически забежки и тенденции в работата на групите и на целия общински съвет. Тоест, не съзирате чисто политически елементи в предложението, които съвнасят? Няма чисто. Понякога нормално е да на тази трибуна на общински съвет при заседанията най-вече да се чуват някои политически пристрастия, но няма ярко изразена. Каквито, предполагам, не се чуват по време на работата в комисията. Не, там в комисията се говори са по-делово нещата, да. А как според вас се умява групата на БСП, която е една от малките, доста от малките групи, та е много фрагментиран общинския съвет. Но как успява да се задържа, да се държи на повърхност? Това все пак трябва да им признаем, че е политическо умение. Умение, те имат, не може да не отбележим, че имат доста добър политически опит.
административен капацитет, съумяват по един незабележим и така не контрастираш начин да работят с другите групи, които са подкрепили в скобички това мнозинство. Да. Защото личи си в работата, подготвеността, точките, които влизат в дневния ред, има административен опит, така че се умява да се справят. А това добре има ли е? Има какво да се желае, но... А това добре ли е за общинския съвет и за града и за общината като цяло, след като нито една политическа партия няма пълните властови лостове да налага силови решения? Това съобразяване, да го наречем така условно управляващо мнозинство или да, доминираща група, добре ли е това, принуждава ли ги това да търсят компромисни и аргументирани варианти за решение поне като политик? Поне до сегашната работа от началото на годината, да, или както функционира този така конструиран общински съвет, това си личи, че нещата не са нито на политическа основа поставени, просто е много работна атмосферата и за това налага да се вземат разумни компромисни решения. А вие подкрепите ли повечето от предложенията в зала, вашата група, говоря, на политическа партия ГЕРБ, на кметския екип? И кои решения подкрепяте, а и кои са най-сериозните ви критики към неговата досегашна управленска екип, политик? Не ви разбрах на края. Кои са най-сериозните ви критики? Значи, подкрепяте ли част от решенията на кметския екип? Да, да, да. Така? То е видно, че ги подкрепяме и в зала, когато са разумни, конструктивни и от полза на града. На града. Това стана дума вече. Да, стана. Да. Основни критики биха могли да се кажат малко да вече изтекаха 6 месеца от управлението. Да. Така смятам, че... Да, и малко повече. Да, така че е нужно вече екипа да заработи на пълни обороти. Има какво да се желае в довършването на започнатите проекти, които са за развитие на общината. Знаеме, че е навлязал в последния цикъл на одобряване за сметището, за водния цикъл. Очаква се да ги одобрят и да бъдат финансирани. Но има какво да се желае в някои от населените места. Хубава е тенденцията, че се назначават на работа млади образовани хора, но ми направи впечатление, че някои от кметските наместници са на възраст, която... Не пределна, но буди уважение, но би трябвало да дадем и там на места да се внедрят и да работят с кметската администрация млади хора, кадърни, защото иначе няма, получава се дизонанс. Като се назначават и в кметската администрация, в общината, млади хора, нека и по селата да бъдат млади хора, за да могат след това тия хора да бъдат част от екипа. Защото на места има хора, които са в пенсионна възраст. Основателно. А оптимисти ли сте в ГЕРБ, че до края на тази година общината ще излезе от финансовата криза, каквато беше и обявената основна цел на кмета и на неговия изформирания малко по-късно? На едно от изминалите заседания на Общински съвет имаше така сериозен коментар относно излизането и възможността да се излезе от тежкото икономическо състояние. И тогава бяхме уверени от господин Гергов, че до края на годината дори ни обеща, че ще направи всичко възможно да изкара общината от тежкото икономическо състояние. Ние, доколкото е възможно, за това сме добронамерни и съдействаме и правим всичко възможно, за да се получи това нещо. А имате ли по-различни конкретни предложения, идеи, виждания за преодоляване на финансовата криза на общината? В групата на ГЕРБ, които да са малко по-различни и... В принцип, взетите мерки от кмета и от общинската администрация за събираемостта на невзетите вземания на общината като местни данъци, такси и други задължения
на физически лица и на фирми. Взети са законовите мерки и се очаква да има и резултати, защото на миналото сега 29-ти беше заседание на Общински съвет. Коментирахме това, че беше даден отговор на питане на Общински съветник относно 10-те най-големи длъжници на общината. Предприяти са мерки, но суми мисля, че не са в целия си обем получили, така че очакваме да има развитие по въпроса. Тоест, но в същото време заслужава адмирация тези стъпки на... Да, решителността и категоричността на взетите мерки. От една страна ГЕРБ е опозиция в Общински съвет, както вече се разбра Видин, а от друга политическа партия ГЕРБ е управляваща държавата политическа сила. И прави впечатление, поне на мен, вероятно и част от зрителите ще се съгласат, че въпреки загубата на изборите за кмет тук във Видин от представителя на ГЕРБ, правителството на ГЕРБ продължава да оказва помощ и съдействие на Видин и региона. И така ще спомена няколко инфраструктурни обекта. Булевард Панония, предстоящото му довършване, където отидаха някъде към 4 милиона държавни средства от държавния бюджет. Пътя Бела Белоградчик извоз, пак инвестиция, финансирана от бюджета. Пътя за Бойница по същия начин. Какъв е коментар ви по този факт? Нормално е, нормално и държавническо е поведението на нашата политическа партия на национално ниво, да обръща внимание на всички граждани, независимо от политическата принадлежност, защото ние сме, всичките сме жители на тази наша Република България. Обръща внимание, защото ние също сме и една от най-бедните области в Европа, не само в България. Така че и ние се опитваме по всякакъв начин и политическа партия ГЕРБ, правителството и чрез нашите депутати господин Тошев и госпожа Станиславова да правим всичко възможно, което е добро и полезно за нашата област и за нашия град. Да се случва. Да се случват, защото не може да делиме общините на наши и ваши, да влагаме политическа пристрастност, защото всичките тия хора живеят на тази територия и трябва да се разпределят възможностите и средствата от държавата и от бюджета на всички равномерно, доколкото е възможно. И според това, какви заявки и проекти са направили, трябва да бъдат реализирани на територията на областта и на общината. Означава ли това, че Видин може да разчита наистина на подкрепата на правителството за решаването на най-важните проблеми? Примерно сега ми идва на ум забавянето с ремонта на надлеза на Панония, който остана... Да. Бяха откраднати едни пари в миналия правителствен мандат. Значи, това не е, но не еднократно е коментирано на много места и е публично известно, че това, дето споменавате, че е откраднато, трябва да се докаже в съда. Трябва да се излезе с съдебно решение, което да удостовери, че наистина е направена злоупотреба със средствата, които са отделени за ремонта на надлеза. И тогава вече бихме могли да гарантираме, че правителството веднага ще се отзове, ще бъде финансирано довършването, но само при взето... Когато приключи тая дълга съдебна процедура. Да, съдебната сага като приключи, тогава вече може, има подготвеност. Даже проектът е разделен на две части, за да може по-лесно да се финансира и да бъде по-гъвкаво. Едната част да бъде ремонтирана след това и да се пусне в движение след това другата. Така че се надявам съдебната система да си свърши работата, да излезе с решение и тогава вече ще търсим съдействието на държавата. Питам за това, тъй като през последните дни много се разшумя и вчера парламента, Народното събрание одобри предложението за финансиране на възстановяване на реконструкцията на мостовете, на виадуктите. Мостове, надлези и други пътни съоръжения от инфраструктурата. Които поради
това, че дълги години и десетилетия да, и сега се възстановява, защото иначе стават опасни и така нататък и така. Та, един от тези, това ме подсети да ви попитам, да, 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 за надлеза във Видин, защото той и конструктивно вече не е в добро състояние. То за това беше предприети тия мерки още при предишното управление на община Видин. Започна тогава с финансиране, с ремонт, но се получи така, че се злоупотреби с тия средства и де-факто не се извърши. Да уточним, значи средствата се злоупотребиха на ниво предишното, да, управление, държавно да, управление, а не на общинско. Точно, да. Защото проектът е държавен. Само преди около 2 месеца, ако не бъркам, пристанище Видин по настояване на правителството пред Европейския съюз беше включено с още 2 пристанища. Български пристанища. Руса и Бургас. И Бургас, ако не бъркам, да. Като приоритетно пристанище включено и в Дунавската стратегия. Какво означава това за Видин? Това е по една програма за опорна транспортна схема, в която са определени пристанище Видин, пристанище Русе и пристанище Бургас, за разлика от друг път, когато са предпочитани пристанищата Лом. Вътрешни пристанища. Да, вътрешните пристанища и пристанище Варна. Сега опорните точки са променени, това е поискане. И тук трябва да отбележим дейността и ангажимента на нашия депутат от град Видин, господин Владимир Тошев, за усърдието и за настойчивостта да се отстои, да бъде включено и Видинското пристанище, защото с довършването на моста, който би трябвало да стане до края на годината, ще се увеличи пътникопотока, ще стане едно сериозно нарастване на обемите на и на пътници, и на товари през мрежата, на която преминава през община Видин. Надяваме се да чрез това, дето става опорна точка пристанище Видин, ще бъдат заделени средства за подобряване на инфраструктурата, за укрепване на бреговата ивица на пристанището, за още няколко стоянки за кораби нови. Надявам се, направени мисли от пристанищната администрация и бизнес план за повишаване товароподобността на с нови кранови съоръжения и други, които са подходящи за увеличаване на товарооборота на пристанището и да стане това с статут на международно пристанище. Тоест, вече няма да говорим както до сега само за пан европейски коридор номер 4, да, а ще говорим и за пан, за пан европейски коридор 7. 7 или 8. Да. Но мисля, точно че е 7. Така. Защото на започването на през следващия програмен период 2014-2020 там ще се задвижи процедурата по Дунавска стратегия и оперативна програма транспорт ще има достатъчно средства за изграждане точно на ЖП структурата. Ние знаем, че тогава предстои от 2014-2020 рехабилитация на ЖП линията Видин-София и построяването на нова бърза пътническа мрежа. И всъщност това ще се доизгради сега прилежащата структура на ЖП пътническия и ЖП мост, да, Видин-Калафат. И от тук на разширената товарна гара Видин и от тук натам вече да се рехабилитира и товарното трасе, за да може да се увеличи дейността на железниците. Преди малко споменахте името на видински народен представител от ГЕРБ Владимир Тошев, който продължава да е активно ангажиран с проблемите на Видин и на региона. Имате ли представа сега в момента нещо конкретно, по което да работят видинските народни представители, значи, от ГЕРБ? Да. Някакви идеи? Не толкова крупни, които зависят, да кажем, да, от правителствено... Правилно е, доста и се прави. Значи, вчера, мисля на 31-ви, имаше проведена среща с областния управител по инициатива на Владимир Тошев и на Любомила Станиславова.
бяха поканени гости и е направена една широка среща с зеленчукопроизводители, и които се занимават с производство на плодове в овощни градини, във връзка с изграждането, възможното изграждане на едно хранилище, ни складове с хладилни помещения, за да може произведената продукция на зеленчукопроизводителите и на земеделските стопани, които се занимават с овощарство, за да може да се съхранява качествено продукцията и да бъде реализирана на по-добри цени. Преди това беше проведена и друга среща на млекопроизводители и на други земеделски стопани. Работи се фрагментирано с различни сектори от съществуващия малки и среден бизнес на региона. Имате ли представа дали има шанс да се разреши този проблем, възникналия с млекопроизводителите? То не е всички млекопроизводители, само... Аз мисля, че ще се достигне до разумния. Става въпрос за... дето се получи един конфликт с изкупуването на млякото от Елби Българико. Която е държавна фирма все още. Да, тя е държавна фирма със седалище в София. Ние сме най-голямото производствено предприятие на Елби Българико. Има още едно в Малашевци. Но смятам определено, че ще се стигне до разумен компромис, защото много добре знаем всички, че имаше един двугодишен период, в който успя да извоюва правителството на политическа партия ГЕРБ, с още стъпстването, за да може да се подобри обслужването, категоризацията на фермите. Тоест един гратисен, период беше ни даден от Европейския съюз, двугодишен, а сега има още една година, нали, която тече, де-факто, за да може да се нормализира, да бъдат категоризирани от първа и втора категория и да се изпълнят стандартите, но явно трудно им е на Елби Булкариком, сериозна конкуренция има от частните фирми, но смятам, че нещата ще получат добър завършек и разумен край. Освен е изброеното до тук, какво предстои в близко бъдеще да се реализира или да стартира с отделните програми на правителството по отношението на развитието на Видин на региона? Еми, сега се пише, подготвя се проект от общината за във връзка с регионалния туризъм. Предстои в публично-частно партньорство ще се направи с неправителствените организации в областта и на регионален принцип един клъстер, туристически клъстер. Така че има желание в този. Знаем, че сега наскоро беше учреден един формат на областния управител господин Сенов за работа с неправителствения сектор и фирмите, консултативен съвет, който имаше една среща и имаме оговорката всеки месец да се среща с местния бизнес, с малки и средни предприятия, предприемачи, с неправителствените организации, за да може синхронизирано да се работи и областта, нашите народни представители, господин Тошев и госпожа Станиславова, да ни съдействат за реализирането на всички изработени проекти, до тяхното реализиране. А какво стане с идеята да бъдат отдадени на концесия? Беше в много напреднал стадий процеса за Видинското пристанище, за Видинското летище, извинявам се, както и с евентуалното концесиониране, ако се появи интерес към минералните извори в Сламотрън. Значи, търси се стратегически инвеститор или оператор за летище Видин и има при среща на нашата група с областния управител господин Насенов. Има предприети са мерки, три са възможности за развитие на летище Видин. Да се оперира на няколко етапа, може чартърни полети, може само за разтоварни дейности. И ако има заявен инвеститорски интерес, би могло да се направят постъпки, да бъде концесионирано и
управлявано по-добре, да заработи пак летище Видин. А общината не може ли да, общински съвет да подеме и общината да, една инициатива, едно обосновано искане пред правителството да минералните извори в Слънотрън да бъдат прехвърлени за управление и за стопанисване от общината? Има и това го позволява закона за концесиите. Това става чрез уведомяване на Министерски съвет и в възможностите и в правомощията на областния управител да отдава отделни терени за концесиониране, но има няколко форума са проведени до сега и се очаква също да видим ако има заявен инвеститорски интерес, защото това е тоест да наистина, се обсъди, да обсъждане да, многократно. Да се предприемат и такива подобни абсолютно стъпки. Предприяти са, чакаме някой да прояви сериозен интерес, тогава всичко, което е необходимо, ще бъде предприето, за да стане реалност. Както в началото на преданието споменах, вие сте лидер на общинската партийна организация на политическа партия ГЕРБ и преди около година в нея имаше значителни така кадрови промени или пък кадрово обновяване. Какво наложи тези промени и постигна ли се с тях по-добър ефект в чисто организационен план? В организационен план се получи, нали, не е сътресение, но има промяна, обновяване на общинското ръководство, на областното, защото част от хората и членовете на политическа партия ГЕРБ като една причина сериозна бих могъл, че те бяха едни хора, които занимават с предприемачество, с сериозен бизнес и с настъпилата икономическа криза просто трябваше да отделят повече време да си наблюдават бизнеса, защото е важен и за региона, не само за техните семейства. Те изхранват доста жители на общината. Така че те се отеглиха да си наблегнат на бизнеса, за да могат да го стабилизират в тези тежки времена за всички. И включиха се нови хора в общинското ръководство на политическа партия ГЕРБ и се работи сравнително нормално, което показа и самите избори, когато бехме изправени един срещу всички. Да. Направиха едно съдружие за местните, да, разбира се, това е показателно. Като отчетем резултатите, че ние получихме 11 места. На предишните избори имах 13 общински съветници, а имаме 11. Това е много добро, много добра оценка за работата на общинското ръководство и на общинската структура на политическа партия ГЕРБ, защото при намаленото участие на гражданите в изборите ние се представихме добре и пак имаме най-голямата група общински съветници. А и сериозните неудачи в управлението на местната изпълнителна власт. То не е само това, може би рефлектира върху нас като най-бедна община и политиката на правителството, която е рестриктивна, свързана е с вземане на неблагоприятни за самото управление мерки, защото всички едни мерки, които не са популярни, рефлектират върху местното управление. Доверието към една политика. Абсолютно. Защото всички забрани, ограничения и други неща, които се получават в управлението, рефлектират след това, имат леко негативен ефект върху настроенията на хората. Останаха ли обидени хора от тези кадрови промени? Мисля, че няма обидени, защото поне аз не съм чул в публичното пространство или по медиите някой да изказва мнение противно на моето, да е негативно настроен, да е обиден, пренебрегнат или нещо подобно. Тоест, тия хора, които са излезли по различни причини, по различни някъде, причини, от ръководството на общинската организация, не са загърбили. Да, те все още са наши членове и привърженици. Работим заедно, доколкото им е възможно. Така че не е имало кой знае какви контрасти и сътресения. Вие имате и преки впечатления от работата и състоянието на останалите 10 общински организации на ГЕРБ в Видинска област.
същото време спечелихте местните избори в две знакови общини, Кула и Димово. Вашата оценка за организационното състояние на вече на областната партийна структура? Еми да, аз имам така доста добро наблюдение върху нещата, защото и аз и като доста от общинското ръководство членове, имам самото учредителите на политическа партия ГЕРБ, имам наблюдение, отговаряхме за всеки от нас върху отделни за общини, така че това показва добрата организационна работа, защото промените, които настъпиха в община, на общинските ръководства в община Димово и в община Кула, дадаха резултат. Там спечелихме кметски места, на общински съветници и така се получи, че промените носят до добро. Значи сме попаднали на подходящите хора. Когато са аргументирани, когато промените са... Разбира се. Разумни. Абсолютно. Понеже говорим за организационното състояние на областната партийна структура на ГЕРБ, каква ви е програмата минимум и максимум за парламентарните избори на година? Ние не сме дебатирали нито на общо събрание, нито в по-тесен формат възможностите, но бих могъл да се опра на резултатите, които сме постигнали на предишните парламентарни избори. Ние тогава бяхме покрили 3 от 4 мандата. Не ни достигнаха за третия мандат 420 гласа. Така че това е основата, на която ще работим и сега за предстоящите парламентарни избори. Ще гоним бройката 3 мандата от 4 и ще търсим и максимум, естествено. Защото сега се задават на националната политическа сцена възможността да се изявят нови политически формирования. Някои от старите се разруиха и това ще доведе до прилив на нови членове в по-големите политически формирования, като политическа партия ГЕРБ и други таки. Имате предвид, че част от сегашните парламентарно представени сили няма да прескочат 4% бариера? Някои от тях вероятно да, особено които са с местно значение, защото хората, много от техните структури не са доволни от това побратимяване и това подписване на тази харта, което изменя част от правилата на техните устави, защото беше нелогично. На принципите за водене на политика. Да. На основните принципи за водене на Абсолютно. Политика. А в кои общини ГЕРБ се чувства най-слаб от 10-те, от 11-те видински общини? Видински общини. Най-слабо имаме представителство в община Ново село. Другата по-слаба организация е в община Бойница. Ние възнамеряваме там да поработиме, за да подобриме работата на структурите. Иначе другите се представят добре. Беше сменено наскоро ръководството в Кула, за да може управляващия кмет да има една сериозна подкрепа от местната организация. От местната организация, да. А представителството на общински съвет в Кула, какво е? Трима човека, мисля, че има. Миноритарно е трима, мисля, че. И сега, от една страна сте заместник-председател на общинския съвет, от друга страна лидер на общинската организация на ГЕРБ, и в качеството си на двата поста стремите ли се, ако щете, в чисто личен план, а и не в личен, разширявайки вече институциите, които представлявате, да търсите съдействие от гражданския сектор? Разбира се, аз в мое лице работя много добре, се опитвам да контактувам с доста от неправителствените организации. И за това в началото на годината сме регистрирали едно ново начинание, една организация неправителствена,
сдружение на граждани, която се казва Сдружение Новия Видин. Тази, която вие... Да, аз съм председател на, да, на организацията. Работиме с други сдружения от регионално и от национално. Много добре работиме с национална компания, т.е. Националното сдружение за малък и среден бизнес, с представител за Видин господин Иван Иванов, който, да подчертая, има реализиран инвестиционен проект за нов бизнес инкубатор по програмата Конкурентоспособност във Видин, във Видин, който ще бъде, ще започне строителството от началото на юни. Тоест от този месец? Да. Още този месец? Този месец. Очаква се само синхронизиране на дейността на агенцията за малки и средни предприятия, която беше реформирана и ще стане дирекция към Министерството на икономиката. След като превършат реформата там и се оформят базисните и отдели, ще започне, той е финансиран проекта и ще започне, той е на стойност 1 370 000 лева. Ще бъде разположен срещу болница Света Петка, до сега съществуващия бизнес инкубатор, ще бъде пететажна сграда на разгъната площ 1500 квадратни метра. Ново построена сграда на един от терените, свободните до... Точно така. Срещу старата... Да, срещу старата болница до аптеката. Да. От чисто политическа гледна точка, какви са слабите и силните страни на общинската организация на ГЕРБ в работата с гражданския сектор? Значи ние... Имам предвид следното. Вчера кмета на община Кула, това ми дава повод да ви попитам, доктор Владимир Владимиров направи презентация на един доста атрактивен проект за около 270 000 лева, мисля, че беше безвъзмездна помощ от оперативна програма Административен капацитет за повишаване на административния капацитет, най-грубо казано, на община Кула. И там гледам доста сериозно присъствие на неправителствени организации, на граждански организации, които участват в реализацията на този проект. Ими, разбира се, то трябва да се търси, защото неправителствения сектор си е една доста неизползвана страна от целия обществен договор за управление. Или в по-голямата да се често, колкото е използвана, е зле използвана. Да. Трябва общинските и областна администрация и другите администрации да съдействат на на публичния сектор, защото те са част от публичния сектор, не правителствените организации, защото те биха могли добре да се реализират и да реализират проекти, които не биха могли да се извършат от държавната администрация, защото биха сметнати за държавна помощ. И тук става въпрос да се доразвие сектора на публично-частно партньорство. На принципа на договори за съвместно управление, биха могли да се управляват част от държавните имоти или държавни структури, които биха могли, държавата де-факто участва с отдаване на собствеността за управление, тя си остава държавна собственост, докато работа на неправителствените организации е да изготви проекти, да ги управлява, да реиновира. Да привлече средства. Да привлече средства, да реиновира и да вдъхне нов живот на тези структури. Но, понеже споменахте за този бизнес инкубатор, неговата сфера, в кои сфери на дейност той ще си... Той е на принципи... Привлича... От кои браншове ще привлича неправителствени? Целият сектор малки и средни предприятия. Така. За земеделски стопани, на сдружения на земеделски стопани. И за това и целта на нашето сдружение Нови Видин, ние сме провели две работни срещи с арендаторите на язовири
и които по закон се водят производители на риба и рибни продукти. И следващата седмица, вероятно, ще учредим едно техно сдружение, за да могат те да участват по-активно в мерките за рибарство и аквакултури с подходящ проект за за закупуване на средства, да, за разширяване средства, които се дават за почистване на язовирите, за подобряване, за да имат, да изградат един административен капацитет, който би бил от полза на всички тях като сдружени преработватели на риба и рибни продукти, би могло да се участва по различни програми за закупуване на машини, на техника, на производство на фуражи, които да се подхранват рибите и другите аквакултури. Така че е необходимо да се създаде това. И тоест, ще го осъществим. Тоест има бъдеще дори в една такава, разбира се, защото слабо развита икономическа област, като вие. Разбира се. Но за това е практика европейска да се отдават повече средства и възможности за реализация чрез проекти по европейски програми, за да може да се укрупняват, да си помагат и за да заетват като екип. Тоест, в отделните браншове тези сдружения. Да, и следващото ниво е де-факто така наболявата напоследък тема коментарна за създаването на клъстери. Първично са сдруженията, след това под формата на клъстер, които е сдружение на фирми, юридически и физически лица, които имат една обща цел или един общ сектор от бизнеса. Но вече на по-сериозно, на по-високо ниво. На по-сериозно би могло ниво да бъде на регионално, на трансгранично сътрудничество и на по-високи нива на координация и на работа. Има ли интерес от представителите на гражданския сектор, неправителствените на организации, българските тук на територията на Видин и на областта, към Сърбия, след като знаем, че тя вече влиза в предприсъединителните фондове, започва да усвоява предприсъединителните фондове за бъдещето и членство. Да, има доста подадени обекти, т.е. проекти, има и реализирани някои от тях и финансирани, и се надявам след разглеждането на приема на документи и проектни документи да се одобрят възможно най-много за нашата област, за да може да се осъществи в пълна сила това трансгранично сътрудничество. Добре, има ли смисъл от него? Питаме така, може да прозвучи смешно и не толкова сериозно, но говори се поне от 15-16 години за прословутото трансгранично сътрудничество и като резултат от него проведени няколко такива семинара, събори, обучения, да, обучения и така нататък. За съжаление, пак за повече от 15 и повече години един гранично пропускателен пункт Салаш Ново Корито, стена деца вика нарицателен. Това най-вече работа на държавата за там. Да, това наистина вече е работа на държавата извън сферата и възможностите на гражданския сектор, но нещо действително трайно да се получи с като съдружие между хора, които имат това, едни и същи цели. А пък ние имаме действително едни и същи проблеми, едни и същи цели. То за това са създадени тази форма за Само секунда. Според мен Българската стопална индустриална БИСА асоциация, както и Търговско-промишлената палата, не успяха да изпълнат функциите си. В този му вид не е нищо лошо, не казвам. Работят си хората и има смисъл от тяхното съществуване, но нещо може не се би получи. Бих се съгласил, но само в регионален мащаб. Защото да, в регионален чета по средствата за осведомяване и по сайтовете, има добри примери за трансгранично сътрудничество на
община Силистра, на община Добрич, на други общини, които са направили наистина едни сериозни проекти, и това е поставено началото наистина, за да може да заработи една система от страна на две или повече държави. Това значи, че трябва да се стопат първо ледовете на недоверие, да се опознаят добре, да се синхронизират, да се опознават партньорите и след това да работят заедно. Това са част от мерките, защото никой не би дръзнал да рискува да работи в непозната територия и с непознати партньори. Казвам го с болка, само без коментар, не под формата на въпрос. Казвам го с болка, защото област Видин е единствената област, която е на две граници. Така е. И която Румъния... И община Кюстендил, те граничат с Македония и Сърбия. Е, да, но Македония е много по-назад тия процеси. Аз говоря за нещо, което вече реално се случва и в Сърбия. Румъния вече членка на Европейския съюз. Да, даже има общо шенгенско пространство. Така. За това говоря просто с болка. Вие сте председател на... Споменахте го на Сдружение Новия Видин. Какви цели си поставяте с него и какво успяхте да свършите? От колко време всъщност е учредено? Значи, преди нова година е учредено. Тоест около 4-5 месеца. След нова година излезе регистрацията в Министерство на правосъдието. Това е една организация с нестопанска цел в обществена полза. Така че ние сме си поставили доста сериозни цели. И както виждате, сега бих искал да ви презентирам с днешна дата. Обявяваме една дарителска акция съвместно Сдружение Нови Видин, читалище, Народно читалище Цвят, Ротари клуб Видин. Обявяваме дарителска акция под наслов "Да дарим книга, да възродим библиотеката на читалище Свят". Това е похвална инициатива. Защото по стечение на обстоятелствата читалище Цвят, библиотеката 96-та година, доколкото си спомням, е трансформирана в регионална библиотека Михалаки Георгиев. Беше изнесено. Да, и по-голяма част от библиотечния фонд е станал на регионално ползване на регионална библиотека Михалаки Георгиев. Не е зле да се направи това, което ние заедно с Ротари и с настоятелството на читалище Цвят направихме тази дарителска акция, за да може да се възобнови и най-вече, дай сега ще го зачита като уважаеми граждани, високотехнологичният свят обсебва нашето ежедневие, подобрява и улеснява нашия живот, кара ни да се чувстваме близки на далечни разстояния. Информацията идва бързо и на време. Станахме модерни, но модерното вече е позабравеното старо. Четенето на книги. Книгата е веществена духовност, без която не можем. В книгите е събрана цялата историческа и духовна памет на човечеството. Книгата носи несравнимо удоволствие от прекия контакт с писаното слово. Тя е толкова стара и същевременно модерна, нещо без което не можем. Научете децата си да четат, за да станат духовни, богати и модерни. Нека всички да помогнат за попълване на обществената библиотечна сбирка с читалня. За всички нас и нашите деца. Дарителската акция се посвещава на Международния ден на детето 1 юни. Приемането на книги ще започне от 5 юли, понеделник 2012 година, в сградата на читалище Цвят, площад Бдинци, етаж 6, т.е. номер 6, етаж 2. Работно време за прием на дарените книги ще бъде от 9 до 17 часа. Значи, похвална идеята ви да се възобнови закритата по една или по друга причина библиотека на читалище Цвят и преобразувана в регионална библиотека. Да. А има ли според вас бъдеще едно такова начинание? Има ли място, тук не става въпрос за конкуренция, все пак това са сферата на духовността, няма конкуренция. Да, не, има защо не, ако така. Има състезание. Има състезание, в което няма комерциалност. Разбира се. Но смятам, че определено, че ще има живота. Оптимист. С оптимизъм гледате. Непоправим.
оптимист, защото аз лично ще даря може би повече от 50 книги, които са от началото на 20 век. А понеже читалище Цвят е учредено в далечната 1870 година, тук съм подготвил и ще дара да направят в една така подобаваща малка витрина един календар от 1870 година, който е на български, на арменски и който е издаден по повод на учреждаването и узаконяването на българската екзарския 1870 година. Това е доста така едно полезно четиво, направено под формата на алманах, в който напътства. И меко казано е библиографска рядкост. Тя е една уникално добра книга, в която са описани, говори се, още тогава проличава толерантността на съставителите и на писателите, защото тук виждаме за християнски празници. Тук пише за еврейски празници, за мюсюлмански празници и пости, за арменски, за всички вероисповедания, които са били тогава на територията на България. Така че има много интересни. Наименованията на месеците са също на трите езика. Просто е уникално издание. В него широко е застъпено административната структура, устройството на населените места, на управлението, след това на комуникации, пощи, транспорт. Просто на 200 и колко беха на 250 страници уникални неща записани, които някои от тях и особено изводите са все едно са писани от днес за утре. От днес за утре. Толкова истинско. За цената на българската земя, за българските красоти на природата и на ценностите. Тук има уникално. И съвети кога и как се съди лозе. Има съвети и за здравеопазване в семейството, и в аграрния сектор. Просто книгата е уникална. Очаквате ли да съберете много последователи? Сигурен съм, че ще се съберат достатъчно, за да прерасне в едно, вместо само библиотечна сбирка, да стане библиотека и има възможности за оборудване на помещения, за читалния, за заемна. Така че смятам, че това начинание ще има много добър успех. Поздравление за него. Нека да приключим разговора си с това начинание с молбата към всички зрители на телевизия Фантиге, които ни гледат, да кажат на своите познати, роднини, приятели, сдружение Новия Видин, Читалище Цвят и Ротари клуб Видин стартираха от днес, 1 юни. От 1 юни, но от понеделник започва дарителската акция. Така, стартираха дарителска акция за набиране на книжен фонд за възстановяване на над 100 и не знам колко си годишната 142. Библиотека на Читалище Цвят, която преди няколко години беше закрита и преобразувана в регионална библиотека Михалаки Георгия Видин, която се изпълнява своите функции, но библиотека без читалище без библиотека, според мен не е читалище. И ако имаме все още време, искал да спомена за намеренията и начинанията, с които сме захванали Сдружение Новия Видин. Възнамеряваме да направим един формат електронно читалище на Читалище Цвят. Да. Един проект да подготвим съвместно и да го реализираме. Имаме намерение, както ви казах, да подготвим документите и да учредим едно сдружение на производителите на риба и рибни продукти, арендаторите на язовирите в област Видин. Така че подготвили сме документи и е съгласувано с кмета и с областния управител да направим 3 спортни площадки за волейбол, футбол на малки врати и баскетбол,
на терени на град Видин, които са отделени за спорт и отдих. Общински терени. Абсолютно. Да, и си предназначават. Очакваме сега само да скиците за проектиране да подготви общинската администрация и ще започне събирането на документите за един проект по една програма Американска помощ за България, които финансират такива социални дейности, социални и спортни. Така че имаме доста. Тоест, казано в едно изречение, но създаденото преди 5 месеца сдружение Новия Видин си поставило тези току-що изброените цели. И още други, но... които са в различни... И... Да довършим подхванатото и ще има и други такива начинания. Съвместно и с други сдружения. Убеден съм, че тези неща, които ги изброихте, дори само те да се случат, си заслужава адмирация и подкрепа. Аз искрено ви поздравявам. И благодаря за интересния разговор. Уважаеми зрители на телевизия Фантиге, вие бяхте с поредното предаване на телевизия Фантиге Говори Видин, в което гласът на Видин беше на господин Росен Живков, заместник-председател на Видинския общински съвет и лидер на общинската организация на политическа партия ГРЕЙП. А в разговора се разбра, че е и председател на новоучреденото гражданско сдружение Новия Видин, на което благодаря за участието. Още веднъж. Очаквайте ни отново в следващия петък в 8 вечерта, телевизията е Фантиге. Пълен запис на това предаване можете да гледате от понеделник във Facebook страницата на Говори Видин, както и в регионалния медийно-информационен сайт 44parallel.com. Приятни почивни дни и спокойна вечер!